Седи да си сипем биричка. Брат, гледам в раницата студен чай недоизпит. Аз се брах, че като се прибирах си купил студено чайче. Или камара няма бира да пием, после ще пием бира, като мине 12. Тук има ядене за толкова хора, пък тази жена е седнала и ще изплющи всичко. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме сидите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. А сега, да започваме! Опа! Пенсион... А, това е детенце. Брат, рано му е... Чакай! Добре, тази не е временна май! Това не е ли... Рапунци от Суцуана? Май да. Рапунцуана, бат. Добре, тази изяде едната чиния. А така. Сега си я изми. Тук има още сандвичи! Брат! What? Мале, вижте как върви. Айде, сядай на компа. Мисля, че трябва да правиш вече малко от горния етаж. Да, нали, аз така си мисля. Добре, хора. Да видим дали ще успеем да го завършим днес. Ще бъде много яко, ако можем. Мисля, че не. Няма да ти стигна в 1000 долара. Айде, Васе. Не. А, да. Браво. Браво така... на Васе. О, няма да ти стигнат. Няма да ти стигнат. Не. 600 ми останаха. Ще ми стигнат. Стой. Тези като ги продам. Ето така. Я да видим. 300, 400, 500. Оп. Айде, не стигнах. Стой. Имам още 100 долара. А тапетите? И отвън това? Ха-ха-ха, не стигнаха! За две стенички! Виж каква зверска преценка имам, все пак съм чудовище. Брат, отзад изглежда така малко като... Всъщност това можем да го направим на тераса тук. Отзад тераска, аз бих казал от другата страна, а не отзад. Добре, може и отпред. Ще направим една тераса отпред, една тераса отстрани. Добре, съгласен съм, има време до тогава, трябва ни пари. Може ли да го направим една огромна тераса просто? Аз това имах предвид. What? Да, тази се преоблече във водата, човек, тя е русалка, казвам ти. Не мисля, че се преоблече. А, чакай, че се... наистина се преоблече във водата. Мисля, че си направи просто кръгче. Еми, така изглеждаше, но какво са тръгна на работа, нали? О, да! Ето кой ще ни донесе парички, супер! Леко да ни бебето. И аз това си мислех. Това бебе спи, има да спи още доста дълго. Тази жена е доста на кеф. Охо! Лад корема изчезна, май... Не, човек! Виж, така като гледам отпред, все едно не е дебела. Да, защото бременните жени по принцип, но към талията не растат, растат само коремите им. Тази излезе отвън... Да си цъка на телефона. Вау! Тега ти телефона, брат, това е от 2005-та, може би. Кеви ме как натиска по него, обаче не мърда. Еми, това като му от стар телефон, брат. Опала! Сега тръгна към компютъра. Имаме си шамандура. Дали има шанс така да се удави? Не, да, има шанс. На куцака му се удави един от героите в басейна. Ау. И после един умря от огън пак. Не. Ние сме си сложили противопожарна система. След тия блеш тук ще сандвичи и никой не ги яде. Аз батър до са всички съм ги изял. Има 4 часа докато се развъда чай са. Владимир, че още колко ще спи? Охо, той още доста има да спи. Пудинга ли бе, пудинга? О, спряха ми тока, защото не съм си плащал сметките, човек. Ми ти с тия пари как ще платиш нещо бе? Чай, тази какво? Седи на компа и така. Лошо, хора спряха ни тока. Е, тък му казах, че си намерих мъж, ама... Памяза на хълк. Ма да не кажа къв хълк. Да. Женски вариант. С мъжко тяло. А, така, няма, тока е в басейна. Тази на души и смърдящи крака май. Обаче въпреки това се плёкна. Каза не, миришат ми краката, я да ги изчистим. В коя държава се учиха по интернет? В смисъл... Отварят там... оня сайта и ги пускат госпожата не да ги преподава на живо. Имаше една държава. В Америка го имаше по принцип това нещо. Чувал Америка, съм, мисля, че го има. Да.
Има го в Америка. Прести си ти спре тока там и да не ти пишеш отсъствия. Това ще е най-яко, да се криеш. Не, брат. Значи, само да кажа, в Англия не ми е спирал тока. За една година. Браво, и на мене не ми е спирал от една година тока в България. Защото съм София. И съм... О, значи, един от първите пъти, даже ако не първия път, когато бях в София, на първата ни фен среща, после се събрахме в един пичага, който също беше на фен срещата. И седиме си ние и към 4-5 сутринта спира ток. О, чакай малко. Това нали знаеш, че... Някой ми звъни. Дом нотариум ми звъни. Абе, защо звъни на омъжената? Абе, нищо, малко да си поиграе. Брат, тя е с корем по-голям от него. Нали знаеш, има една поговорка, бременните жени са най-красиви. Абе, talk about dreams, добре ще говоря с тази, тя си няма мъж. Та, нека продължа историята си, към 4-5 часа изгасна тока и поглеждаме ние през тераса, какво става? От някакъв тръвопост някакви крадат ток, брат. Еми, да, то затова спира тока по принцип. Това колега ли е? Не знам какъв е, но според мен ще бъде много яко, ако тези двамата се съберат. В смисъл, този изглежда печен. Плюс, че... Аз ще се оплачам за сметките, да но ли даде кинти. Представяш ли си? Ма брат, зареби го с русата, бе. Абе, стига са. Трябва да са ма си какво двойки. Стига са. Ба какви по двойки, това е най-смутаното нещо, което съм чул. А виж го това, дед минава. Виж го. Това мяза на един познат. Това мяза на един познат, бързо го гони. Ще му разкажа драматична история. Ще го питам за бъдния. Брат, разкарай тази блондинка да не им пречи там на вънята. Чакай. Не, виж гоня Хълк 2. Минава. Не, това е същия. Това ти казах. Чакай, на тази и се спи между другото, така че директно я пращам да спи. Леко да не си е пратил грешната да спи. Няма. Аре бе, падни у басейна сол да виж детето в живо. О, какво беше това? О, флирти! Флирти! И двамата са флирти! Секси. Човек скочи през него, видя ли? Брат, това е Sims, аз не се очудвам от нищо, дори не гледам повечето време на екрана вече. Ооо! Абе, тази, само на мене ми изглежда много дебела така. Човек, погледни и баджаците! Тел Dirty Joke, о, хора, ще си говори мръсно с този. Спри да пуваш. Да му предложа ли роза? Това ще бъде много странно. Жена на мъж, искаш ли? Чукво му е странното, виж го, това много рози има като... като добре, хайде хора, ще му предложим роза. Аз бих я шибнал. Са, от тук ли ще откъсне, какво? Моля те, откъсни от тук, моля те. Не ще се извади от задника, човек. Хареса му. Тези май ще играят разменени роли. Това ще бъде мъжът, това ще бъде жената. Да, интересното да не е разменено в леглото, останалото за мах. Не се знае какво се крие под тази. First kiss, айде. Как first kiss, бе, тя се познават от 10 секунди, бе. Не, миналия път също се срещнаха. Браво, два пъти ти. Еми, оп. Я да видиме, каква ще му е реакцията. Да, му смука душата, аз ти казвам. На нея и хареса, и на него. Идеално. Да, бе, на жената ти хареса повече, а не. Айде, ще предложим среща. Let's go. Знаеш от кога не сме излизали на среща, човек? О, дали има кола? Пешачката. О, съгласи се, супер. А, между другото, пука никога да живее при вас. Тук в така. Ами, това ще се опитам да направя. Така, излязахме на среща пред нас. И то сега, можеш да го смениш трябва да флиртуваме. Не мога. Трябва да седнем и да говорим, което значи, че трябва да го поканя вътре. Не в басейна, басту мръсен, не! Айде на сандвичи в... Аре, кажи му, че има сандвичи, бързо. Казах, по-скоро той те чу. Пич, айде лабе, има сандвичи. Вътре. Та, защо седна пред чинията с нищо вътре? Не знам. Празната чиния, айде, сега ще измием. Тя замириса и сандвичи се развалиха. Брат, няма нищо. Не, се скапа настроението май. А, чакай, идва. Мионя, ще бъде развалени сандвичи. Изчакаха сандвичите да се развалят и тогава ще ги нападнат. Да. И тези тук са се развалили. Дай ги на бебето направо. Да, нали. Смеле ги с миксера и опа. Си пуши устата.
Малита! Тя си легна! Човек, спи си и си легна по време на среща! Викни оня също. Знаеш какво? Продължаваме срещата с мъжа. Само че преди това трябва да отидем до туалетна. Аре бе, жена, излизай! Е, вземи втора туалетна точно до тая служителка. Чакай, ще почистим тук. Мале, как се изпъва? Мале, брато, ще изкочи така, ако се изпънеш, бе. Ти удали си. Тази тук е на работа и ще ходи уморена на работа. Ще си прекрати срещата за работа. Тази и всеки път отива уморена за работа. Аз не знам как се уморя тази жена толкова. Кой се спи малко, кой пречи? Това мисли за гробищата, човек! Това дете ми напомня за мен. А какво става? Това е притеснително, брат! Като тигри са тези двамата, бе. Опа, той му се търка като мачка, другия си общува с него. Айде, сайте, виж как се търкат като някакви котки са, бе. Човек, жена, напусни тука, моля ти се. Напусни! Тука става нещо, което не трябва да става. Нека се запознаем с него всъщност. Дискъс фитнес техник. Тама той е по-нацепен от мен, какво има да говоря с него? А, по-нацепен, свали тази тениска да видиш, бе. Искаш ли? Айде. Хора, да видим кой е по-нацепен от двамата. А, его е там банския. Така. Как се обяснява, гледай. Аре, Владимир е пудинг. Покажи те с плочки, бе. Аре, бе. Малко по-малко нацепен си. Той е по-релефен. Аз съм по... мазничек. Набичен. Човек, виж точно като... буренце съм. Така, а този защо ми остана в... Мога да му покажа мускулите си! Хора, само да ви кажа нещо. Ако имате шкембенце, това означава, че живеете добре и другите ви завиждат, ако ви се подиграват. Да си знаете. Да, точно така. В смисъл, не трябва да ви пука. Брат, виж го този скъв мустак има, бе, мали и завидам на... Знаеш ли какво? Като го приютим у нас, ще го обръснем, ако можем. Защо? Ми да няма мустак. Как бе, що? Виж го къв е. Така, опознаваме се още. Тази стара между другото. И е гладна. Брат, човек. Айде. Можеш ли видиш в кой месец е? Не знам. Еми цъкни и виж. Опаля, получихме $300, тази се прибра и знаеш ли какво сега? Тавано. Не тавана. Сега трябва да отидем да си платим $400 с сметките. Ау. Не, ти стигат. Ау, нищо няма да плащам. Чакай да видя тук. Не. Не мога тези да ги... Тавана. Ама така нямаме ток, брат. Как ще готвим без ток? Нищо следващия път, като почиш... Не, те ще умрат от глад. Ма ще ти е точно, бе. Да си платиш сметките. Ти застрелян ли си? Стой сега. Тази тук и се спи. Добре, дай да я сложим да спи, ето тук. Чакай съвет, покани го той да живее у вас и без това сте флиртите, така. Чакай, той седна да говори с жена ми, защо? Чупали са се приятелите, първо бяха те запознатите. Той затова дойде в къщата. Той ще го кръстя Флоренцо. Ама той си има име! Дон Лотарио! Не звучи добре. Той лотариен билет ли е, какво е? Ами дари изгуби ли спечели, като го изтъркаме ще видим дали ще да не се пари или не. Абе като го гледам как е тръгнал, май няма да ни донесе. Щом стигна до там, че да яде и да ходи по другите къщи. Дай да се оплачам за проблеми. Няма нищо по-досадно от това да се оплачва, да някой ти се оплаква за проблемите си. Invite to feel baby. Чакай. Пипни тошкембак. Пипни го, пипни го, пипни коремчето. Брат, той влезе в нея. Той го усети, не да го пипне. То направо си... Направо си мина през корема и си го пипна самото бебе. Я да видим. Аре бе, пипай. Отказа се, май. Ега ти наместването, ега ти чудото. Мога да го имам тук, мога да го имам в болница. Искаш и в болница да пробваме, не сме били до сега там. Айде. Айде хора. Ананди. Чакай, тя сама ли ще отиде? Ами май сама ще отиде.
Айде, изчезна. Диана is having a baby! Хайде, сега как ще доведе... Абе, брат, купувай ли го бързо? А то ще ти дойде. Те умееш кошарка вече, имаш кошарка. Ето, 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 изражда го. И без... Можем да видим процеса, ето тук. Самия мъж, бате, къде е, няма го. Добре, имаме момиче, как ще се казва? Издислава. Не, не, не. Кокер шпанел? Не. Типа кучи брат, кокер. Свещичка, свещичка. Не, свещичка църковна. Църковова. Ей така, с шестица. Свещичка църковна. Църковнова. Свещичка църковнова. Да. О, мале. Или богопрост, или богопростина. Замина. Не. Добре, къде е бебето са? А, в кошарата. Брат, да. Стига бе! Момчето има 3 тона коса, това е плешиво, защо? Или защото е бебе още? Защото е бебе бе уродлясал животно такова. Добре, ще ми хареса като порасне, да видим. Хора, приветствайте на бял свят, свещичка църковнова. Добре, това бебе трябва да израсне щастливо и да има всичко. Да, другото да завиш. Този започва вече да ги консумира. Ужас, край. Фалираме. Тази жена след като роди е време... О, давай пак да пробвам за бебе. Не, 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 не. Не, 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 не. Да, ама с други стига, само на тия бебетата. Тя заспа в това. Аз се слагам да спи в легото, тя заспа в басейна, брат. Какво да ти кажа? Аре още едно бебе напри с тя поне. Ей, на Владимир му звънат! Стой! Брат, дай тази да е през цялото време бременна. Аре. Боса ми звъни. Ми звънка. Вдигам му, я да видиме какво става. Така бе, не си ли ти боса? Не, явно си имаме. Ей, аз пропускам работа бе, той затова ми звъни! Брат, как ще крадат без мен? Аз съм важен човек. Бързо ти ви да крадеш. А така. Кеви ме как се облича като някакъв бизнесмен, а всъщност е беден крадец. Да, като бизнесмен. Не, първо, значи, мисля, че не е беден, просто се крие парите от останалите. Човек, заплатата му е най-ниска. Добре, вече имаме пари да си платим сметките, чакай да го направим. А това стана през нощта само. Брат, дали да не се. Дали няма да се хвърли в басейна? Да, но да се хвърли, че много място. Взе празната чиния! И какво ще прави тази празна чиния човек? Чакай, май ме остатъци. Я да видим. Не, няма. Дали няма да вземе той? Не, остави го. Брат, това ще... Значи тръгна мисля, към другото бебе! Дали няма да го задуши? Да, но, моля те, задуши го, задуши го. Тази тук се наспава най-много, затова ще я вдигна нея. За да оправи детето и да го нахрани даже, въпреки че не е майка. Брат, викнил не може да действа също. Тази пък гушта от другото. Тази е по-майка на това дете, отколкото майка. Да, то всички жени се грижат за децата. Това беше. Приключи! Брат, скапана е. О, добре, изправи се. Абе, това дете ми краде храната, бе. Ще го изгоня от къщата, ти казвам. Кой му е давал право да взема храна? Добре, тази тук не знае на кой свят се намира. Нека си легне, защото и се спи. Не, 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 не! Чакай, чакай, чакай! Ще те сецна! Къде отиде, бе? Не лягай, не лягай! Прато сея да легне. Стой! Трябва плати сметките. Ето така. Ще има приятна изненада за останалите сутринта. Ще имаме ток! Хора, не сме чак толкова първобитни. Виж какво е нагло, наяде се и остави чинията върху това. Върху бюрото. Браво, знае какво да направи. Айде, минус 416 долара. Лошо ми е. Надявам се Владимир да обере банка, че диаме пари. Ми трябва му дигаш професионалността в работата. Проблема е там, че той е нека дърен и само на него не са му предложили повишение, смятай. Еми той като краде само портфели от някакви жени на метрото, на влаковата гара, какво очакваш? Абе, каква е тази локва тук? Напикало се, ева се. Знаеш какво, искаш ли с детето да скоча в локвата? Не, не, дей. Не ми дава, мога само да проверя какво е. Брат, това му е пикнята, каква локва, бе? Виж какво прави! Виж какво прави! То не се храни, то се пляска в храната! Смръсните ръце, човек! Дето по тях сигурно има 2 тона кал.
То виж самото смърди, брат. То това ляго трябва да направо на химическо да го... Не, трябва да го метнеш в океана. Абе, да, бе, да, няма да замърсяваме океана, ти пък. Е, къде? Къде друга да ще го сложиш? Това смърди. Гледай са. Какво прави? Още начиня! Край! Това ще го обеся, Брат, ти казвам. уби го, ритни го. Всичко му е супер без забавлението и хигиената, е, ми Брат, съжалявам. накупи им легла, честно ти казвам, накупи повече легла. Нямам още пари. Имаш, 210 ти стигат за легло. Чакай, това какво прави? Пълни памперса! Твърква. Твърква бе, брат. Ако беше момиче, щях да те признавам, но ти си момче, човек. Защо Не, твъркваш? момиче, прилича на момче. На момиче. И то така прилича, не знам. Е, събуди жената, бе, не те е срам. А не, на тази и се прияде. Човек, на тази и се прияде посред нощ. Почна да реве, събуди я, се едно ушким. Какво прави? Това ще паде в туалетната. Моля те, падни в туалетната, удави се в туалетната. Искам да си първия човек, който се удава в туалетна. Ти сериозно ли? Брат, моля те, убий го. Хора, хвърляме ли го в басейна? Честно. Давай. Това е. А сега, моля те, не пипай нищо из къщата. Не, бързо, бързо, яш! Тази жена, като се наде, директно го хващам, това и го хвърлям. Кевин, ме как на тази се спи, обаче яде. Чакат мене, брат. Спи се, ама ще яде. Това хвърля някакви проклятия по жената. Виж, тази се отврати. Ми виж и физиономията, брат. Стигаме, събуди едната жена, сапай другата. Виж, събуди! Е, затова не искам да имам деца скоро. О, не, човек! Ако детето ме буди посред нощ, не знам какво ще направя. Добре, тази... Изглежда, че се наяде и вече е време да си легнем да спим. Това си цопна дупето в локвата. Това дете хора го подготвяме за хорор филм. Вече се научи да ходи на четири крака. Апаля. Владимирчо си поигра с детенцето за малко. Я те се засякоха с майка му, аз помислих, че вече са се забравили. Да лъжеш още от за жена му. Не. То не е много трудно можем да я изложим, защото са си близки. В смисъл, дори няма да ми даде така опция. Нека да се унеме и така, за да си припомни доброто старо време, когато бяха млади и Като беше необуздани. преди всъщност буквално 5-6 дена в играта. А, това се къса дърве, човек. Всъщност на Владко спи ли му се, спи му се? Тази жена е супер доволна, само че е малко гладна. Нека хапнем, сега сме си платили тока. А, имаме проблем. Владко не може да легне тук, защото друга жена спи. Което значи, че тази Лего. принцеса трябва да бъде събудена и да се премести да Лего. спи тук. Да, и легло ще Лего. вземем. Така, Не окей. можеш ли да сложиш пале горе само за съпруга и съпругата, останалите две малки Влад, легла виж да я са. тази какво прави! Тя забрала да готви. Не, опитва се! Какво подя? Ако моята жена тръгне да готви, така ще я набия. Отказа се да го върти! Влад, помислих, че Засипа го го изсипа някъде на земята. директно във фурната. Опа! Станаха на някакви като кекщета. Ако така лесно се готвеха кешите, и аз ще да ги правя. Това пак рови в... Туй. Брат, аз мисля, че това трябва да го правим водопроводчик. Нали? Абе, малкото бебе реве. Това не е хубаво. Чакай, чакай. То трябваше да живее в приказен свят. Брат, с тия хора около него и с тия пари, няма никакъв приказ за свят да види скоро. Само трябва да четете Рапунцел и тия приказките на Дисни и да си мисли за приказки, ти за приказен свят, защото като гледам как е тръгнало всичко, няма нищо приказ. Не. Хора, скоро всичко ще бъде наред. Да, бе, ще бъдем. Аз съм в Аз момента вярвам. единствената ми цел в тази поредица на Sims е да купим онова голямото, оня големия прозорец за $300. Това ми е основната цел. О, Боже, какви цели имаш. А така, малко да го погушкаме. Айде пак! Хай, брат! Знаеш какво?
За другия му рожден ден ще му купя туалет на човек. Ама гледай, е хигиенично чист, защото така... А боже, толкова е тъжно, че си играеш в туалетната. Сама майка му ще влезе и не видя, че си играеш в туалетната, разбира се. What? Мане, каква машина! Бе, като гледам тия ръце, няма да издържа толкова в реалния живот. Колко ли се ви направи тази, бе, човек? Охохохохо! Виж и така, бе. Еми хора, една добра новина, имаме си ново бебе. Всъщност, преди да завършим, ще направя само едно последно нещо. И то е да оправим стената и по този начин завършваме този втори етаж. Не сме го завършили, не забравяй. Опаля. Е, да, остава само да сложим прозорци, но това вече са Таван. подробности. Таван си имаме? Там. Добре, да е. Има малък таван, малко повече. Ей, тук ще редим нещата. Ей, тук ще сложим леглото. Да, брат, сигурно. Аз не бих живял никога в такава къща. Абе, лято все още няма сняг, така че няма да мръзне. После като има. Ще пратим е това дете разпитам, искаш ли? Да, направо сега го пращай. Давай, пращай го на откритата част. Не, нямам пари за легло. Хора, до тук ще приключваме с днешният клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всички социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!